здравейте хора, аз съм Дрибъл. Това е втори епизод на Minigames. Сега ще цъкаме малко PvP. Тук взех си един кит Guard и да ходим да се биеме. Ето, не, това не са хора. Знам, че тук ме лето става на това езеро и там имам най-много хора. Чайте си. Не. Нинджа, това е нинджа. И ми лагва и не мога да го удара. Нинджа, бягай. Нинджо, махай са. И убиха ма. Сега ще оправя настройките, за да не ме убиват вече. Така едва ли ще ме убиват. Лаги ми по-малко. И си взех китарчер в момента. Но аз ще му използвам само меча, лъка няма го използвам. Така. Да видим сега, там виждам хора. И то как е станал? Да, плаща се. Стане диамантен. Hello everybody! What's going on, bitch? What's going on? Не. Но трябва да намеря PvP, в което да има супички, които да хелват. Ако знаете някакъв сървър, ми дайте IP, да снимам там. Сега сме джуниор. Ще изреда китовете и това ще е за играта. Да успеем да бием един. Да убием поне един. Въпреки, че ние май успяхме, то скача без китове момчето. Некъв ма фана. То с нещо само, той ме убива. Така, Warrior. Тук има едно трикче. Само да ви го покажа. Значи дропвам си меча. Вземам примерно нинджа. Той нинджата има айрон меч, разбрахте ма, какво иска да покажа. Че нали като дропнете айтема, който искате и като си вземете нов кит и го вземете и той ви остава. Ако искате IP на сървъра, пишете в коментарите. Ще го имате. Така. Джамп. Едва ли ще стане толкова интересен този клип. Ама нищо. Да се опитаме да хванем някоето от тези. Тези пичаги. Не се гонете, искам да въфана. Охо, то с айрон меча нещо се е объркало. Къде скачат тия, бе? Нещо. Много ма свали нещо. Не. Няма. Как? Това не знам килаура ли беше, какво беше, ама не беше готино. И до след малко. И ето, че намерих някое друго PvP, в което сега скачваме, аз трепиме тук. Това е по-хубаво. Само да го видя. То се разхожда само с меч. Или му се е чупила бронята. Аз тук имам доста пари в този сървър и мога да си купувам китове. Аз имам перлички и аз мога да се кача пред този пичага. Само, че той меч му шара тройка. И някакво права. Меле! Тия всички са... Това е най-силният кит с който. Фак. Знаеш ли какво? Взимам се аз най-силният кит от безплатните и тия пръжули ще се ги стакна. Пия се една стрендка и GG. Скачам! Омага! What the fuck? Остана е. Нещо май се дропнах бравата или не знам. Аз ги хилвам тя, ама какво се прави? Изхабих аз две полшанки. Тоскъв. Нотбак има. Ела, че ще ми свърши стрендката. Че ще ми свърши стрендката. Ай. Не. Батко. Много е точен това. Какво?
Аз ли съм нуб на PvP-то или какво? Ама какво се случи тук, е? Ето така, нашия го подпалихме. Яла бе. Яла бе, и какво като ми взимаш от един удар половината кръв? Аз пак ще убия тук, да знаете колко съм убивал, ама съм ги убивал от 20 години сигурно. О, то ска застреля. Какво става? Как ми взимат толкова хелт? Как? До следващата мини игра. И ще играеме пейнтбол. Аз съм от червените, така. О, тази карта я мразя. Тук е също много повреден този пейнтбол. Не мога нищо да направя. Бил съм само 30 човека за толкова си игри. Гледайте просто как ви убиват. Трепат ви като ненормални. Как ме убиха? Аз дори не видях, че ме убиха. Как? Умри. Не знам кой би. Никой не съм убил аз. И това беше много тъпа мини игра. И така, ще ударим един моб файтинг. Не слагайте, дай, пак му тъпя е това. Така, тук с някакви пичове се пуснахме. То спайдър много ме оплаши. Той зомби ще го преклещиме от всякъде. Добре, ще ходя да съм някъде близко до тях, защото е страх да ходя сам. Тук то скелет ще го изненадаме в гръб. И той веднага атакува нас. Така, сега съм първи с 6 кила. И те другите едва ли знаят как се играе. Да, но знаят. Ето защо винаги се спават спайдър и зомби с златна броня едно до друго. Не винаги, за втори път ми се случва. Умри. О, боса! Добре, ела помагай за боса, ей! Това беше мини бос. Фак! Пигмени! Фак! Полшам. Да изсърбам един. Тук не ви се регенва кръвта, ако забравях да кажа да вика. Ще малко. На никой не му се занимава с пигмени, как гледам. Или то останах. Ма изобщо не се притеснявам. Не, твърде съм много. Да, до следващата мини игра. И така, дами и господа, сега ще играем някаква игра. Не знам как се казва, някакви войни. Ще играем. Аз ще вляза от зеления тим, защото има един от оранжевия. Това са ми патроните на кирката. Аз само с кирка ще бъда това. Тим патрони. Що да не ги ползвам? Чух, че стреля от някъде. Откъде стреля? Интересно. Базата му трябва да е на там. Мисля, с това се приближаваш. Да. Значи с това копче, на което съм дал, стреля. Може да игра някой пъти и GTA в минигеймсовете, нали, GTA в Minecraft имам предвид. Сега то къде да го диря. Доста скучен стана този клип, но това. Следващия мисля, че пак ще бъде минигеймс, защото survival трябва да събирам материали за къщата.
и търся някоя игра, на която да снимам различна от Майнкрафт. И едва ли ще го намерим то. Добре, няма го намерим, тъй че това беше за клипа. Абонирайте се, коментирайте, оценявайте, харесвайте и до скоро!